Здравейте, аз съм Фрезлич. Аз съм Фрезлич и днес сме в World of Trees. И това е първи епизод. Както виждате, играл съм в сервера, събрал съм си материали за къщата и сега там търсим място. Ако питате, има хелтка, тази хелтка е от Twitch, още нямаме нямаме Blaze Wing, сме намерили Nether Fortress. Obsidian има на спайна. И сега търсим място за холм. Искаме да намерим долина, която да са разпространим. Както виждате, сервера е survival. И там има една планина. Някъде. И както виждате, нямам скина още, защото не са сложили текстчър пака за скина. Не, скина ще си го правя едва и ще го пусна в интернет. Сигурно днес ще го направим и ще помоля Crazy Bunny това самонера да направи този пулин, да сложи пулина. И сега ще се върнем от там, където почнем, т.е. с самата база. Връщаме се към базата. Сега какво е тук, мисля, че е добро място за да се установим. И да, ето там горе ще се разтоварим. Да. Отиваме горе и се слагаме честовете. Ето тук ще загладим. И тук ще бъде нашата база, където ще правим селото и всички глупости. Какво няма да ни трябва? Дет. Както не знам дали съм го казал, айде не се разпанва, което ще го правим. Има тъпа и бак и ларк, което значи има ларк за тъпа, защото не се обкара как някакво повъртане. Там да ходим навсякъде. Да запортваме само. И после са бакваме. Има и сет home, което е добре. Мисля. Порчуваме. И както вече ви казах, поиграх се малко в сервера. Маханите скачкове. И сега ще се разтоварим. Ето тук. Има тук. И ще се оставим 4 двойни честа. И ето тук ще се направим във втори епизод главната къща, така да кажа. Ще направим главната къща и вече в третия епизод почваме с селси. Да, това е първи сезон на сервера. Ето така горе-долу ще изглежда. Клиповете ще ви правя къси. Да, общо взето тук ще е нашата база. Тези, които са в сервера, ще дам координати. Ако искате, се ползвайте координати. После да не ми викате, че не съм дал. И да, това е за този клип. Надявам се, че да ви е харесал. Ако е така, поставете по лайк,
поставете по един лайк, се абонирайте. И довиждане, очаквайте втория епизод много скоро. Аз бях Фразич TV, Фрашлис TV, Фрашлис, не съм сигурна с името. И надявам се този клип да ви е харесал, ако така оставите по един лайк, се абонирайте, ако още не сте го направили. И довиждане, това беше всичко от мен.